аплодисменти за Александър Георгиев. Госпожа Ангелова, много моля да бъда извинен. За протокола да кажа, че не е моя грешката, че казах Лили Ангелов. Така са ми го написали. Разбира се, те ще се понесат последствията в рамките на 300 евро. Така че още веднъж моля да ме извините. Ръководител на Александър е Лили Ангелова. Целувам ви ръка. А сега пред вас ще застане госпожа... Се госпожи ми са в главата. Нека заповяда Християн Христов на 12 години от основно училище Антон Страшимиров, град Варна, преподавател Николай Докторов. Да се готви Виктор Гаров. Това беше Християн, а сега ще чуем Виктор Гаров, цяла пица. Той е на 11 години. Казах ли, че е от цяла пица? Ръководител Луко Буров, да се готви
Йоан Христов от Националното художествено училище. Националното Добри Христов от Варна, под пета го запишете, уважаемо жури. Заповядай, Игаров. Каров, под номер 5А запишете Йоан Христов, който свири на кавал. Неговият преподавател се казва Николай Докторов, доктор на науките. От Национално училище по изкуствата Добри Христов, град Варна. Да се готви след него Кристиян Димитров, също от град Варна. Аплодисменти за Йоан. Thank you.
Амакян.